Певицата с най-възрожденското име Райна. Кой прати Кармен в факултето? Непримиримата Нешка Робева. Животът е танц, политиката мръсни танци, а вярата всеопрощаваща сила. Лицето Христо Христов Петров и поетът Хазарта. Рападжия, танцор и джентълмен. Всички обичат Ицо. Съдебна власт. След разкритията за незаконно подслушване, прокуратурата отговаря. Сашо Диков с въпроси към Сотир Цацаров, Борислав Сарафов и Роман Василев. Из коридорите на Министерския съвет. Близки срещи с служебния премиер Марин Райков. Право на отговор. Българската легия антимафия в търсене на обективната истина след гостуването на Татяна Дончева. Кой кого обиди? Възпитаник на Харвард. Асен Василев между икономиката, енергетиката и туризма. Един министър на 35. Родители срещу децата си. Разказ за 5-годишния Цецко от Враца, на когото ампутираха пръстчета от краката поради измръзване. Закрила на детето. Уважаеми зрители, това на екрана е, виждате, нещо изключително красиво, но се оказва болно амбициозно. Айде бе. Защо е тази болно амбиция? Откъде? 2009 година направи възможното и невъзможното да спечелиш танцовия конкурс тогава, танцовото реалити. Направих възможното, не невъзможното. Сега в понеделник влизаш пак. Да, вчера май пак да си търсиш гаджи. Не. И как не? Ау, колко грубо започваме. Напротив, започваме изключително така нежно. Аз съм сигурна, че можеш и по-нежно. Като как, например? Ами ще видим. Госпожо си психолог, поне дипломира ли си в психология? Все още не. Трябва да започна да правя дипломната си работа, но все още не намирам подходящия момент, за което. Имам и още няколко стажа, които трябва да довърша, така че имам време. Това го беше казала преди половин година. Мързеше ли те? Какво ставаше? Не, просто... Трябваше март да се завършила, моля ти се, не се прави на... Не, просто 6 стажа по 120 часа трудно се изкарват за зет човек като мен. Така че... Психологията. Бъкъл, въобще грам разбираш от тая наука, че си е приемала. Интересно ми е. Интересно е? Що се самоубиват хората? Когато човек има интерес и желание да учи нещо. Що се самоубиват хората? Защо се самоубиват? Да. Много интересен въпрос. И всеки има своята причина, естествено, моля да кажа като цяло защо се самоубиват хората. На теб идвало ли ти? Не. Що? Защото съм човек с доста така солидна, стабилна себеоценка. Стабилна самооценка, свириш? Да. И какво е тя? Дайте едно видео преди. Човек, който обича себе си. Моля? Човек, който твърде много обича себе си, за да си посегне и да се нарани. Примерно. Примерно, твърде много обичам. Обичам скромно. Скромността краси глупака, както добре знаем. Абе, има една друга приказка, че скромността е за онези, които нямат други качества. Именно, да. Така че... А ти имаш дал Господ. А ти дал Господ. Не се оплаквам. Не се оплакваш. Има какво още да се желая. Примерно в областта на готвенето и домакинството. Не дейше ме, ще ме разплачеш. Няма как. Можем не да мога видим да видеото. всичко. Моля, видеото можем да видим. Колко, според теб, колко връзки са останали? Поне колко... Изминаха повече от 2 години от моето участие в танцовия формат, който спечели. Тези неща трудно се скриват. Така? Но... Не знам. Има още време. Цял месец и половина. Не се знае какво ще се случи до края. Не, дай път за предишното ти участие. За мен ли говори? За теб ти говори, разбира се. Ние не успяхме да скриеме нашата връзка някакси не остана скрита от очите на продуцентите. Макар по никакъв начин да не сме я демонстрирали. Дори имаше моменти, в които така доста се криехме, защото не искахме това да бъде акцент в предаването и на нас да се гледа предимно като двойка. Лъгахте до последно? Не лъгахме, но просто не го демонстрирахме. Бяхме там, за да танцуваме, а не за да умиляваме хората с любовните ги отношения. Айде сега, остави тия работи. Това
Това е реклама, тъй че остави, не ни прави да чак на тогава такива не съм бал. имала нужда от подобна реклама, след като не сме се възползвали от нея. Добре, ти с Фахрадин тогава танцуваш и па той с другата, а пък в крайна Ние сметка... танцувахме в отбор. Добре де. В отбор ще има човека, така че аз трябваше да танцувам както с Фери, така и с Светлю. Тук ревеш. Как го докарат? Че не са естествени сълзи, за мен е вън от съмне. Моля? Естествени са. Без стига, бе. Нямаш идея, когато заложиш толкова много неща в нещо подобно като това. Колко емоционално подхождаш към всичко, което ти се случва. Сълзи са естествени. Ами да, естествена реакция на това, което се случва там. Ти сега вече аз ще ревна, като ми кажеш, че е естествено и припадането на ето тук в малко си обърни отзад. Ами това го тренирах няколко месеца предварително. Репетира го, нали? Репетира го, да. В Холивуд, нали знаем основния принцип. Най-добрата импровизация е добре репетирана. Да, много го репетирах. Няколко месеца. Тук май се издадах, защото тук вече не издържава твоя човек там и той те грабна. Той взе да те на ръце, само че стоп кадъра не може да го докараме до край. Ами да, той беше. Той беше, нали? Как става? То е нормално да имаш младо гадже до себе, младо момче до сето. Искаш да кажеш, че съм възрастна? Не, става дума. Имам предвид младо, здраво момче, добре тренирано, с добре тренирано тяло, гъвкави. Много пъти съм чула да ми казват, защо се занимаваш с танцори, примерно. Ами защото харесвам такъв тип атлетични, свежи, енергични мъже. Не харесвам... Турби. Примерно, да. Колкото имат пари или прочие. Сега, какво е на момчето? Какво е на момчето? Романтична натура, наистина. Романтична натура. Сама си пусна тия снимки. Те излязоха уж папарашки, пъти сама си ги пусна да се рекламираш. Това е в Тайланд, нали? Да, това е в Тайланд, но това е много след като се разделихме. Тези снимки ги пуснах много след като се разделихме. Що се разделихте? Ами да кажем, че всъщност разликата във възрастта в един момент си каза своята дума, защото и двамата имахме различни виждания за това как трябва да продължи нашата връзка и поради тази причина започнаха да възникнат някакви конфликтни ситуации. Но пак казвам, не е имал момент, в който да има намесени трети, пети и шести лица. Всичко, което сме решили, е било... Ти си сме се жените си? Не, наше общо решение. Аз също съм много далече от тази мисъл, но някакси имахме различен подход към нещата. В един момент започна да се усеща. Но иначе имахме около година и половина доста бурна любов, така да го кажа. Бурна? Да. Коцето беше казал веднъж, че като се скарате, след това с бурен секс сте сдобрявали. По принцип това е най-хубавото сдобряване. Но... Какъв беше въпрос ти? Ти си представи, ти си помисли за бурен секс и забрави за какво става дума. Нали? Не. Че Коцето казал, че след някои от многобройните ви караници винаги сте сдобрявали с бурен секс. Добре, тук Коцето този път не е излагал. Този път не е излагал? Този път не е излагал. Предполагам, че не е излагал и че си болезнено ревнива. Тук вече много е излагал. Сериозно? Да. И ще ти кажа защо. Защото по-скоро ме дразнеше това, че се опита да ме прави на балма. Нещо, което аз ненавиждам. И нормално е да бъда малко по-гневна в това отношение, защото когато виеш един човек, че прави нещо, което е против това, което казва... Деме, кажи с простички думи. Добре, да речем, че съм го хващала... Ами не, това директно не съм го хващала, но примерно го хващам в крачка и той ти казва не е това. Кое е? И какво трябва да реагирам в този момент? Какво значи хващаш в крачка? Дъни се нещо. Нещо се дъни? Нещо се дъни, да не издребняваме толкова. И ти казва това не е. А кое е? В такъв случай аз какво трябва да направя? Да му простя? Ти му вдигаш скандал и ето болезнен ревност. И си тръгвам, след което той идва да се сдобряваме и така нататък. Не съм ревнив човек, просто съм принципен човек и обичам нещата да се казват директно в очите. Ако той е имал амбиции и желание в друга посока, идва и го каза, както аз направих, когато започнах връзка с това момче, защото аз... 2009 вие тогава се разделихте, майче? Ние се разделихме с Коцето февруари месец 2009, аз няколко месеца по-късно вече бях с Светка. Така че, но ние до септември месец не бяхме обявили
раздялата си. Това се случи, когато вече той разбра за него и побърза да обяви, че сме разделени, предполагам от мъжко себелюбие. Добре, той може да ти... Фаща да се го вкрачка, но може да е плод на твоите болни амбиции. Болни такива, не амбиция, болни илюзии, някакви такива неща. И знаеш ли, аз мисля, че съм човек, който съм доста здраво стъпил на земята. Знам какво искам, знам как да постигам нещата в живота си и не мисля, че всичко това, което ми се е случило през тези 5 години с него, може да бъде наречено просто плод на някаква илюзия. Факт е, че за да бъдем разделени има причина. Факт е, че и той неведнъж си е признавал, че причините главно са... Тоест, вината главно е била негова, защото през тези 5 години той е този, който се дънеше във връзката. Аз трябваше общо взето да прощавам, но аз не съм от тези хора. Госпожица психолог, не е ли признак на истерична някаква женска, не знам каква, да го наричаш човека, с който си живела 5 години, наркоман, алкохолик и женкар? Тези неща съм му ги казвала лично на него, но не знам защо той обича да разказва за личния си живот в медиите и защо продължава да говори за миналото си, след като то би трябвало да останало в миналото си. Когато прочетох, че всичките тези неща, които аз съм му казвала директно в лицето, без присъствието на други хора, ме изуми, защото той по този начин всъщност разкрива една голяма част от причините ние да не бъдем заедно. Но сме приятели, поддържаме приятелски отношения, много често ми се обажда, ме пита как съм, що съм. Наистина нямам никакви емоции и чувства с този човек още много отдавна. Не лъжиш ли малко? Не, мога да ти се закълна. Желая му наистина най-доброто. По никакъв повод. Имаше гняв, но този гняв беше още откато бяхме заедно. Защото имаше 3 или 4 месеца, в които аз взимах решение, но през това време живеех с него. И всъщност тогава бяха трудните моменти за мен. След това се появи Светлио и аз изгрях отново. Тоест любовта изгря отново за мен. И нямах изобщо време и желание да следя кой какво казва. Но излезе така, че аз съм жертвата, че той едва ли не е направил нещо, ме е зарязал, защото той беше този, който говореше в медиите за нас. Пък аз през това време си изживявах любовните трепети и не се вълнувах толкова. Но хайде да не разваляме обществено наследеното мнение и да продължиме нататък темата без котството. И що си сама сега? Минаха много години. Що си сама? Ти си някакво зло? Сама? Така се говори. Не, просто аз съм човек, който избяга да говори, да показва личния си живот. Но винаги се намират хора, които по някакъв начин ме замесват с някакви лица. Къде кога има истина, къде кога няма. Общо взето се случва, когато пусна някакъв фото във Фейсбук или се снимам дори с някой почитател, да извадя тази снимка в медиите и да го... да ми препишат отношения с него. Имала съм връзка и след Светлио и бих казала, че и в момента така изпитвам някакви трепети, но все още така не съм влязла във връзка, защото аз съм от хората, които много... Просто един такъв... не се просто един тривиален секс, така ли да разбираме? Не. Без чувства. Тръпка не означава секс. Тръпка означава, че нещата са в зародиш и не се знае какво ще се случи с времето. Мисълта ми е така, че аз много трудно се влюбвам. Явно съм доста капризна, но какво да направя? Не мога да бъда с някого, просто защото трябва да бъда с някого. Доколкото те разбирам, след Светлио си имала друга връзка, която си скрила от обществото и сега трепериш, имаш някакви трепети по-скоро за някаква сегашна... Просто чувствам се по-добрия вариант на Венета Райкова. Аз съм просто, разбираш, толкова съм доволен от себе си. По-лош вариант, искам да кажа. По-нескопосен вариант от Венета. Дай го сега по-бавно, като за фолк-певица. Като за фолк-певица. Скрила си, успяла си да скриеш от хората връзка, която си имала доскоро. Нито съм искала да крия. Значи, нека да приемам така нещата. Така. Нито искам да демонстрирам, нито искам да крия. Това си е мой личен живот и ще си го живея така, както на мен ми харесва. Ако има хора, които искат да надничат в това, окей, но аз не съм тази, която ще дава информация и ще изнася нещата навън, както го правеше котството и както продължава да го правя, не знам защо. Пак казвам тези думи, които той
е споменал, че съм изрекла по негов адрес, никога не са се случвали в присъствието на други хора. Това са неща, които аз съм смятала и съм го обвиняла, когато сме били заедно. Дайте едно видео, защото ти сега влизаш в понеделник да Не, чакай. Този път не се... Този път не усетих какво искам да кажа. Видеото е... Ти не участваш там. Понеделник влизаш на място на Стела Ангел, която се контузи. Да. Която се контузи. Доста лошо. Доста лошо. Но все пак, понеже има така доста голяма истерия около това, все пак Стела е жива и здрава, нека да не драматизираме толкова. Просто и трябва малко почивка и тя отново ще бъде част от това шоу. Аз съм заместничка за една седмица, така че... Добре, дайте да... Видеото, което искам да ти покажа, пък да видим как ще го коментираш. Да видим как ще го коментираш. Знаете за нас представа какъв страхотен финал. Браво! Не! Първият максимален резултат, дами и господа, в шоуто! Добре, нали говорихме за един стоп кадър, там тето толкова... Какво трябваше да видим? Трябваше един стоп кадър на целувката между Стела и Светло. Нали Светло ще бъде твоя партньор? Не, Светло сега ще се окаже в ролята на мой конкурент. Наско бе, извинявай. Аз го бъркам. Атанас бе. Нали Атанас ще бъде твоя партньор? Да. Само, че ти си обрежен този път, никакъв шанс нямаш май за любовни чувства с Наско. Наско е мой много добър приятел, дори участва в мой видеоклип. Но няма шанс. Признай си, че няма шанс пред него. С него. Тя и Анджелина Джоли май, че няма шанс. Изобщо не подхождаме по този начин, нямам такава нагласа към него. Вярно е, че Анджелина Джоли няма шанс пред него? Не знам, не съм я питала скоро, не сме си говорили скоро. Коментирай това. Моля, коментирай това партньорска целувка. Това е... Как ще го коментираш? Дали са малко повече от себе си. Искали са, направили са го всякакво. Гадняри ми подсказаха, че това прилича малко на целувката между Бритни Спирс и Мадона. На времето. Знам на къде биеш, но мисля да минем нататък. Аз не бия на никъде, аз само галя, погалвам и с перце... Добре, знам на къде кониш. На къде коня? Тук вече ме притесни наистина. Говорим за любовните трепети в Dancing Stars. Аз разбирам те през цялото време какво искаш да кажеш. Така? Предполагам, че и те са добри приятели. Това да се чува. Аз съм за любовта. Да, само че доколкото знам, Наско има амбиции на друго място, така че с Стела танцуват добре и не е необходимо да бъдат двойка, за да им се получават, както виждате, добре нещата. Няма нужда от това. Само така. Ти ще видиш, че и нашия танц с Наско е доста страстен, агресивен, дори много любовен и нежен на моменти, но това не значи, че сме двойка, просто сме артистични. Не влизаш ли за една седмица, колкото че ти не можеш за завеста да стоиш? Болната ти амбиция те кара... Какво ще има болната амбиция, когато ми се обаждат и ми плащат за участие в това предаване? Какво ще има тая болна амбиция? И защо говорим за болна амбиция? Може ли една амбиция да е болна? Нищо, аз не виждам нищо лошо в болна амбиция. Болна амбицията тогава, когато човек не може да направи нещо и го прави, и се мъчи да го направи. Когато участвах в това предаване, имаше коментари от госпожа Нешка Робева, че амбицията ми е болна. Но аз накрая показах, че амбицията ми никак не е болна. Болни са коментарите. Нейните? На твоето място ли да става? Госпожа Робева вече сигурно е в Няма проблем. Не, това изобщо ме притеснява. Аз общо взето... Какво искаш да кажеш? Кажи ми какво искаш да кажеш, искам да кажа, че аз стоя за думите си, когато имам нещо, го казвам директно и не се притеснявам. Именно? Аз по никакъв повод, когато сме били в предаването, не съм скрила моето отношение по повод нейните забележки, че съм фолк певица, че трябва да сме на жанра, дори имаше изпълнение на народна песен, тя тогава ме поощряваше да обърна, да не съм в тази посока. Така че стоя за думите си, каквото съм казала, то ми е дошло от сърцето, няма... Аз съм си такава, естествено. Понякога път даже казвам неща, които е хубаво да премълча, обаче е трудно. Емоциите трудно ги задържам. Нищо чужда психология. Само така, добре. Благодаря ти, успех в трепетите, дано да така... Ще видим. Ще видим. Благодаря ти сериозно. Страхотна си наистина.